А сега да се върнем към темата за незаконния старчески дом в Бояна. Във вторник видяхме наглото държание на служителя от Министерството на земеделието, който уж нямаше нищо общо. А днес ще видим какво ще се случи с управлявания от него старчески дом. Ева, свърши най-накрая. Стигни до край, моето момиче. Стигни! Справи се с този незаконен дом! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ева Веселинова. Ето ни отново пред нелегалния старчески дом. Този път обаче сме тук, за да видим как го запечатват най-накрая. На първо четене. Възрастните хора все още са тук. Това можем да разберем по простора. А обектът продължава да си е под видеонаблюдение. Ето инспекторите излизат. Какво се случва вътре? Има ли възрастни хора? В дома още има настанени възрастни хора. От 12 човека са останали 5, на които роднините са в чужбина, но са уведомени, че домът е закрит и до края на седмицата трябва да дойдат, за да си изведат хората от дома. Оставихме покана управителят на дома отново да се яви за неспазване на заповед за спиране на обекта. Кой е управител на дома? Това е спорно още. Акта е написан на фирмата Лъчген, чийто управител е Лъчезар Вълчев. Славчо Вълчев е син и упълномощено лице. Тоест са връчени на Славчо Вълчев, който да, твърди, че няма нищо общо с дома. Казах, аз нямам нищо общо с този старчески дом. Нямам нищо общо с този старчески дом, разберете. Нямам нищо общо с този дом. Славчо Вълчев е получил и заповедта за спиране на обекта и акт. И следващият акт ще бъде пак до Славчо Вълчев. Сега ще залепим, нали, че е закрит дома. Ето, скъпи приятели, този величествен момент най-накрая. Нелегалният старчески дом е закрит абсолютно официално. Закрит е дома. Вие изпълнихте вашето обещание. Браво! Се дава да си има дом. Затова е така. А така! Нелегалният дом за възрастни хора, който открихме скрит тук в Бояна, вече е закрит официално. Надяваме, скъпи приятели, след всичко това, което видяхме тук вътре, останалите такива домове, които са скрити някъде из София, да си вземат поука, защото ние ще дойдем за тях. За господари на ефира, Ева Веселинова. Не просто Ева, ами направо Евала. Ех, как го измислиме, малинко бе, така е наистина. След усилията, скъпи приятели, на Ева, най-сетне незаконния старчески дом е затворен. За съжаление обаче, след толкова време без лекарска помощ, една от жените, обитавали дома, вече не е сред живите. Светла памет. Както каза Ева, най-вероятно има още доста такива домове. Затова призоваваме за по-сериозни проверки от страна на институциите. Вършете си работата, докато е време, уважаеми.